И така пристига един лек музикален поздрав от името на Валя, като поздравява своя любим за Андрей много специално, който има рожден ден и му честити рождения ден и каза, че много го обича. И има един много специален подарък за него, един Мерцедес 6.3. За Мерцедес 6.3 AMG AMG. Валя казва, ела те ни на старта. Андрей са черната естнаса 6.3. А сега един подарък от неговата любима, един Мерцедес 6.3 за любимия, и казвам, че го обичам. За непобедимите, за Валя и Андрей от Ботевград, нямате никакъв шанс да излезете срещу тях. От тук Андрей, hey! От тук Валя, с двете S-класи 6.3 AMG. Ще ви скъсаме, нямате никакъв шанс да излезете срещу нас. С Валя и Андрей, непобедимите. И като казва Валя, в най-скоро време минаваме към марка Ферари. Най-скоро време не можете да ни стигнете, защото сме непобедимите от Ботевград. Яша! Айде, Валя за Андрей специално, за шампиона в тежка категория. С двете спаси. От Валя за нения любим, който има рожден ден, за Андрей. Купих ти 6.3 AMG. Ще ти купя Ферари за моя любим, за Андрей, който го обичам. Валя казва, много те обичам, ти си всичко за мен, моя живот. Ще ти купя Ферари в най-скоро време, защото сме непобедимите. Отук Андрей, отук Валя, от Ботевград, номер едно. Елате ни на старта, елате ни на старта, с двете AMG-та 6.3, белия и черния. Нямате никакъв шанс с тези две машини, казва Валя и Андрей. Ще ви скъсаме, не може да се мерите с нас. Елате да залагаме, не се страхувайте, или пак се страхувайте, защото не можете да сте като нас, като Валя и като Андрей. Акана мен, не е, со
И за Андрей непобедимите. Ние сме от Ботевград, да знаете. Ние сме от Ботевград, Валя и Андрей непобедимите. Яшай Ляне! Ваша фигу глева сенца. Хай, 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 хай! Айде за Валя, за Андрей, за непобедимите. Сложете айнчита, 6 и 3. Ще ви скаса на старта. Хай, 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 хай! От Валя специално за Андрей, за нейния любим, който има рожден ден. Един хубав подарък, скромен. Едно AMG 6 и 3. И скоро минаваме на Ферари. Яша, Андрей, Яша, шампиона, мене сопенава. Ти заваля, и нека хората да си говорят. Нека те за Андрей и Валя да си спорят, че бил такъв, такъв тариката. Красавица на Валя, че бил такъв, такъв тариката. Шампиона, свете е спаси. Сега! По-добре на хората пустата, по-добре отколкото в краката, по-добре тарика голям, отколкото да съм бедняк. По-добре с двете ескласи, по-добре с моята Валя, по-добре тарика голям, отколкото да съм бедняк.